Лапровито ще пробва ли пак? Не, подаде към Ян Весели. Отново той взима топката. Две точки. Малко така антигъвалило става, малко с повече тактика. Еми, нали е Евролига все пак? Да. Ернан Гомес. О, there we go. Калинич. Добър пик енд рол. Айде бе. Майко Костело. Леве, те много бързо се измениха. Пик енд рол. Бау бе. Сатурански. Диес отново за трети пореден път пропуска от... И май него ще го сменим. Ама сега за кардик нямам така голяма пейка, така че не мога смена. Добър пробив. Ей, най-накрая. Те даже не се справят някой. Да. Чай само една тройка, ти казвам. 500 човека играха. Да. 500 човека, да. И... Това... Обаче, то става подле. А, не, аз даже не отидох. О, окей. Okay. Не намерих билети. Ай, опа. Между другото, трябва да ви разкажа нещо, ама важно беше. Доста важно. И това му също много, да. Можеше разликата да стане. Той мога да почна из... Не знам с кой се радва. Охо, не знам защо скочих тук. Ей! Ей, браво бе, Саше! Не, този ми е първи, между другото. От Евролигата. Mm-hmm. Виждаш ли разлика в самия геймплей? Смисъл, ей, виждал не, си 2K все пак как си играе. Окей. Не, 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 не. Трябва да гледаш инбаунда, бе.